Пето попадение иначе за Йоанис Питас в европейските клубни турнири. Тук обаче опасно за червените! Топката попада във вратата. Именно Лиам Бойс, за когото говорихме неведнъж от началото на срещата, е човекът, който възстановява равенството на националния стадион Васил Левски и носи радост за тези привърженици на Дери Сити. Статично положение се оказа ключовото в тази ситуация. Какво направи обаче защитата в червено? Защо Лиам Бойс бе оставен абсолютно непокрит в наказателното поле? Хубавото подаване дойде от капитана Дъфи и макар да не осъществи най-добрия контакт с топката, нападателят в черно успя да я изпрати в мрежата. Видяхте, че Леандро Годой се опита да скъси дистанцията спрямо него. Не го направи обаче.